Стая работа. Почва! И само Ауди! Здравейте! Тук сме за пореден път при моите приятели Олег и Сергей. Направихме поредното Ауди, така че това ми е може би четвърта или пета кола, нямам никаква представа, но взехме масла, филтри, за да се обслужи самия автомобил, а в същото време се оказа, че те на диагностика им излязоха доста грешки. Вътре беше като коледна уха на таблото, в последствие установиха, че и казанчето на антифриза трябваше да се смени, понеже е пръснато, спукано и Ужасно състояние, веднага да кажем, го сменихме. така. Направихме цялостно продухване на системата за охлаждане и антифриз, смяна на антифриза, смяна на маслото, смяна на всички филтри и в последствие всичко вече се нагласи и стана перфектно. Градусите вътре се оправиха от 20 на 68-70 градуса, което за нас е перфектно за зимата, защото зимата значи да не замръзваме, нали така, Олег? Разбира се. Това са най-добрите майстори за климатици И парно. и парно, Охлаждане. перки, вентилатори, каквото се сетите, радиаторите, всичко се прочиства, продухва и се установява проблема и се решава най-вече, което е най-важно, нали така? Защото ние решаваме не последствия, а самая причина на появяване на тази проблема. Не бориме с симптомите, а бориме с причина. Сега, какво мислиш Да. за този автомобил? Колко живот има в него? Трудно да се каже, нали? Това е машина. Всичко зависи от джоба на собственика, разбираш? Той това е джоба на проблема. собственика е скъсан, по това е ясно. Значи толкова е живота на колата, разбираш? Може да го поддържаме и Golf 2, въпрос Да, колко пари. ако е без пари, колко ще издържи? Това е Ауди все пак. Гледайте, ако гледаме от самурайската работа, самурай умира в движение. Да. Затова ще умре в движение, ще умре. Кога ще умре, тогава ще умре. Няма да умира, ще го съживяваме така или иначе. Така че ако вие искате да си ревизирате парно, радиатори, антифриз, климатик, както казахме пак парно най-важно, понеже сега е зимата, заповядайте при Олег и Сергей на улица коя? Варшавска въстание 3, първа българска армия 92. Да, то се чу. Телефона ще го има на самия клип, който в момента се остави в TikTok, Instagram и Навсякъде. Facebook. Навсякъде. Така че ако имате притеснения за вашия автомобил, по никакъв начин не се съмнявате и идвате тук, задавате си въпросите, те ви дават компетентен. Ти с какво се занимаваш, примерно? Аз в момента се занимавам в момента, трудно казано точно в момента, но да кажем, че съм алпинист на топлоизолация. Виж, това е двойна реклама, Да, нали така? разбира се, Алпинист на така топлоизолация в цяла София и извън страната. Така че ако имате нужда и от топлоизолация, свържете се пак с момчетата, те ще ви насочат към мен. Разбира се. Да, разбира се, от нас ще има някакви проценти. Виктор ще разбереме колко процент, защото ние сме още не се тук определиха. ще си менкаме някакви пари просто с процент. Разбира се. Затова Криптовалути. Дали ще са левове, дали ще е евро. Аз ще съм свидетел. Да. Да, затова. Харесания, слагайте лайки и чао. Всичко ви добро. Чао, чао.